И здравейте хора! Днес ще играем на Baby in Yellow. Yes. Дебелякът. Така, това избираме. Айде хора, днес ще играем на The Baby in Yellow. The Baby in the Yellow. И веднага реклама, хора. Без реклами няма живот. Разберете го. Без реклами няма как. Айде, почваме. Само чакайте малко. Една минутка, хора. И така, може вече да започваме. Да. Чакайте. Да, вече започваме. Ето го и нашото бейби. Така че аз преди съм играла в твоята игра, дади. На твоята игра, бейби. Сега идва мисъл да те пребия и да те вкарам в коша. Айде. Гати съедините не... брат, по стълбите, айде. Добре, не съм толкова се бавам. Добре, айде. Не съм толкова лош човек. Да ти гледам памперците. Не съм казал. Стой тук, какво искаш? Get a bottle from fridge. Добре, взема бутилката. Гепай си го. Fruit baby. Как насра, бе? Бегай, ла, ти насра. Добре. Лу. Ся. Ти съединителен. Гледам. Котка. Брат, бейби. Не. Този път няма да си чета никаква приказка. Чули ме, иначе ще те хваля. Как крипи гледа пича. О! Съединителна котка. Ще почета малко и това е. Across the shore, in the distance, бла. Аз знаете ли какво правя? Не мисля, че те никаква книга. Затова, айде, взимам моята зодия. Овен. Да, аз съм овен. Ой. Нищо. Така, хора, отивам се гледам телевизията на спокойство. Опа! Айде, диванчето и... тук има съединителна котка. Хопак ревеш, бе, тако заспахме, ма. Идвам. Сега знаеш, ще ме сайкнеш. Качи съединителния педал. Лягай, няма ти чета никаква приказка. Как се гаси тук. Ето, нали се обичаш? Взимай се. Вижда ли работа?
Кой искаш пак, бе? Добре, взимай това. Футболист, бе. Сега... Така, на X1. Окей, ще му дам. Котка. Най-накрая, че той брат удра си своите играчки и сам не знае какво ще прави. Гъци. Взел съм котката, аз вече мислех, че не съм я взел. Поне тази нощ да ми е спокойно. Ох, мразя рекламите. Кой точно пак измисли рекламите? Айде, втора нощ. Пред телевизора максимум 1 час, за теб даже няма 1 час. Така, седиш тука. Аз отварям вратата, отварям хладилника. Гаци, брат, да пича, не му пука. Бръща шито. Имам чувство, че трябва да оставя хладилника. Знам, че е тук някъде. Не. Котка поне намерих. Чакай. Така вече става. Къде бе? Къде? О, хайде, къде е шишето? Не, брат. Оставам се тука. Ба. Така. Боже, как му стоило. Боже, хора, това пич. Остава хладилника за винаги. И къде му е бутилката? Няма я. Взима си едно сирене. Чакай, бе, аз не проверих и тя шкафчето. Имам чувство, че скоро ще ме побъркаш. Няма да сменям памперсите, защото трябва да си... Къде съединителния педал, брат? Ще си взема едно яйце на всеки случай. Защото да се знае. Мълчи го. Бетно. Сега ти сменяме памперсите за пореден път. Отивай в кенефа. Съединителен педал.
Абе, аз знам докъде ще отидеш. Ще отидеш до горната стая. Знам те. Съединителен. Опа, знам, че няма такова. Гати паркура. Ай, сега... Ето са идеалните памперси. Ай, сега налеко. Пак ти... Къде са ти родителите, малчо? Ох, сторибук, айде. Ай, много си нахалям. Взимай си сам сечти. Окей. Взимай. Имаш... да, той е пичима заек. Взимай. Така вече става ли? Значи, че си. Не съм по-добре да погледнем. Значи не може да му оставите нормално да поспа. Кой звъни пък сега? Thank you. Не ми трябваш. На сутринта ще отворя. И от случай ще бягам. Хора, на нощ трета ще спирам видеото. Това ще продължим, разбира се. Нощ трета. Реклами. Така. Лягам си. Виждам си квестовете даже. Кой искаш? Тоста ми къде е? Къде е тоста? Хора, следва. Хора, знаете ли какво ще направя? Ще сложим много кисели краставички, ама преди това. Взема кисели краставички. Обичам кисели краставички, хора. Преди мразих, ама сега не. От девята няма да барам, не съм негър. Гати. Така. Ще сложа една томатка ще сложа.
Едно филенци ще сложа. Един лук ще сложа. Така, хора, сега почваме да редуваме. Домат, така. Окей, почваме с домат. Сирене. Краставички. И това всичко трябва да го изям. И накрая с хубаво... Ох, това. Айде. Feed me. Feed me. Feed me. Гладен съм. Бах ти! Вече ме страх да сменям памперсите. И сега ще бъдеш. Така си знаех. No. Боже. Бах ти съединителния педал. Уранал! Бейби. Къде е това бебе? Не, там не отивам. Боже. Хора, това беше майче за днеска. И сега не. Няма ти, добре ще ти я чета. Окей. Бля. Не. No, моля те. Не ме пребивай. Не. No. Good night. И хора, това беше за днес.